Предстои ни исторически акт, обявяване на съвместна декларация между Република България и Китайската народна република за установяване на отношения на стратегическо партньорство.
Между нашите два народа има дълбоки връзки на приятелство, доверие и уважение. 两国人民之间传统以来 正式开幕，现年以来，第四次全球化浪潮，但同时，关于全球化的争论仍在继续。今年1月以来，全球是热议，是一次大幅的革命，新业态，新正在兴起。 If there are no pictures, the meeting didn't happen. All the major Chinese big companies, major Chinese SOE companies, warmly welcome to here. First of all, thank you for the invitation to take part in this very prestigious forum. And it's a privilege and honor and great opportunity to meet the leading Chinese business and to discuss our future.